И сега за тези, които искат да притежават нещо на принцеса Даяна, вечерни рокли на принцеса Даяна ще бъдат предложени на търг в Лондон. Събитието ще представи на ценителите 10 рокли, които са оценени на около 800 000 британски лири. Тоалетите са в характерния стил на 80-те години на миналия век. Всяка една от роклите е емблематична и носи колекционерска стойност. Сред тях е и тъмносинята кадифена рокля, която принцеса Даяна носи на гала вечеря, дадена от американския президент Рейган в Белия дом през 1985 година. На нея тя танцува с Джон Траволта. Именно тази рокля е оценена най-скъпо. По предварителни прогнози цената й ще достигне 300 000 британски лири. Това е много важен момент за времето си, особено в Съединените щати. Това беше първата визита на младото кралско семейство. Принц Чарлз и Даяна в Съединените щати, където и да отидеха, хиляди хора се събираха, за да ги поздравят. Забележителна е и роклята от черно кадифе с маниста, с която принцесата позира за снимка на Марио Тестино. Според организаторката на търга Кери Тейлър, избраните 10 тоалета на Даяна отразяват целия и труден път от срамежлива принцеса до модна икона. Леди Ди решава да продаде десетки свои рокли на благотворителен търг в Ню Йорк през 1997 по предложение на принц Уилям. Това става 3 месеца преди смъртта й. Сега британската монархия има нова модна икона в лицето на херцогинята на Кембридж Катрин. Хората са очаровани от нея, така както бяха от Даяна. Според специалистите, стила на двете дами е много сходен и се характеризира с изчистена елегантност.